И към първата тема, която поставяме на дневен ред днес. Опасни ли са ваксините срещу коронавирус и крият ли риск за хората с алергии? За да разсеем страховете, предизвикани от новината за Великобритания и Pfizer, поканихме в студиото професор доктор Тодор Попов от Свети Иван Рилски. Здравейте, добро утро! Доктор Аспарух Илиев от Берни, професор Тодор Кантарджиев, през изминалите дни от ефира на Нова успокоиха хората, че поставяйки си ваксина няма да се превърнем в ГМО, няма да се променим генетично, но има ли рискове за хората с алергии? Ние проправяме партина. Не е нещо, което може човек да каже няма ли рискове и после да се страхува да не би да бил лош пророк. Има ли органично вещество, има ли биологичен материал, винаги може да има някакъв вид съпротива на организма, който да покаже, че това някак си не му пасва като материал, който се вкарва в него. Сега, теоретично поне, този вид ваксина, за който говорим, а това е именно ваксината на BioNTech и Pfizer, е със сравнително нисък потенциал да предизвиква такива реакции, тъй като става дума за един сравнително прост от органична гледна точка, от биохимична гледна точка материал, който освен това сам по себе си е не толкова голям като молекула, а това намалява шанса той да предизвика някаква алергична реакция. И все пак, ако има алергична реакция, коя група е най-застрашена? Хората с кои алергии трябва да внимават? Това са хората с класическите алергии. Хората, които се съпротивляват на чуждите вещества, като образуват едни специфични имуноглобулини, това са антитела, които се свързват с съответния чужд агент и могат да отключат една такава реакция. Това са така наречените имуноглобулин E, произвеждащи индивиди, или атопици, пак така на научен език. И те би трябвало да бъдат най-заплашени. Но това не значи, че няма по принцип човек, който да не може в даден момент да отключи някаква реакция към биологичен материал. Означава ли това, че тези хора, за които говорите, не трябва да се вакцинират или пък преди да поставят ваксина, трябва да направят някакъв тест или специфично изследване? Опасността е навсякъде около нас. Вие виждате, че ние се опитваме да предотвратим такива реакции при всякакъв вид манипулации, които се провеждат при хората. Това е най-вече важи при операции, при рентгенови и образни изследвания. И ние, когато имаме някакви съмнения, че човек е преживял нещо в миналото, тогава той трябва да бъде разпитан за конкретните алергологични механизми, които могат да се отключат при него и той вече съответно да бъде подготвен. Аз не мисля, че тук ще има нещо по-различно от начина, по който ние предвиждаме и подготвяме пациента за една хирургична интервенция или за едно образно изследване. Добре, опътванията, които ще вървят към ваксините и показанията и противопоказанията в тях, ще бъдат ли достатъчни, за да прецените вие кой човек с алергия може да се ваксинира и кой не? Всичко е в... Ние се опитваме в момента да създаваме правилата. Директорката на тази агенция за лекарствени средства в Великобритания, тя е Джун Рейни, тя всъщност поради тези два случая, които е имало на анафилактични или на по-изразени алергични реакции, тя създава още същия ден, излиза с едно комюнике, в което се обяснява, че трябва да има съответните мерки. Първо трябва да бъде разпитан съответният индивид, дали има някакви алергични реакции в миналото. И освен това трябва да има наблизо набор от медикаменти и въобще... Какви са тези медикаменти? Ами противоалергични медикаменти. Има медикаменти, които директно се борят с развитието вече на една отключена реакция. Това е на първо място адреналина. Имат място тук и кортизоновите препарати.
Когато се наложи да предотвратим такава реакция, ние предварително даваме някакъв вид антихистаминова подготовка, която да потисне подобна реакция. Между другото, веднага след като изтече тази информация от Великобритания, свързана с страничните ефекти на Pfizer, Испания категорично реши, че хората, които имат така наречените тежки алергии, няма да се вакцинират. Трябва ли в България да се приложи подобен подход? Аз съм убеден, че това е някакъв вид непосредствена реакция. Чакайте да спрем да видим какво ще стане. Със сигурност ние трябва да продължим с внимателния подбор на тези, които ще бъдат вакцинирани. Тук роля имат различните придружаващи заболявания, които могат да направят един индивид особено застрашен от някакъв вид алергична реакция. Дайте някакъв конкретен пример. И не дай си Боже, ако човек има някаква алергия, въобще не подозира за нея и си постави ваксина, какво значи, се случва? Не искам да бъда прекалено конкретен, да не изплаша прекалено разпознаващи себе си зрители, които могат да ни слушат и да ни гледат. Със сигурност някои лекарства, които може да приеме човек с различни заболявания на сърдечно-съдовата система, примерно, могат да усилят някои реакции, които може да бъдат сравнително по-леки, ако не е приемал тези лекарства. Това е съвсем произволен пример. Но поначало самата Рейни, за която споменах, тя също предпоръчва. Тя е всъщност говорител на една институция всъщност. Препоръката е да има консултация и да има някакъв вид предварителен подбор на тези, които биха били имунизирани. Като казвате предварителен подбор, като давате някакви предварителни насоки и предписания, как стои въпроса с употребата на алкохол? Това е дебат, който тръгна от Русия и създателите на ваксината Спутник, които казаха не е добре хората две седмици преди, 42 дни след поставянето на ваксината да употребяват алкохол. Има ли риск, ако човек е консумирал алкохол, има някаква алергия и се вакцинира? Тук говорим и за количества, разбира се. Тук трябва да бъдем винаги конкретни, когато ще говорим, че ще има забрана. Не съм достатъчно запознат с казуса на Спутник V, ваксината, но няма за сега указания, че другите ваксини, тези за които говорихме, на BioNTech и Pfizer, на Moderna ваксината, на AstraZeneca, има и редица други, които в момента се произвеждат вече и които са по различен механизъм на действие, осъществяват превенцията си. Няма за сега информация, че трябва да има строг някакъв вид въздържане. Значи да бъдем спокойни за празниците. Между другото, пак руснаците казаха, че една чаша бяло вино, например, не пречела. Ами това е принципа на Шекспир, че дори въздържанието трябва да бъде въздържано, нали така? Всичко трябва да е с мярка. Добре, тук идва следващия въпрос. Хора, които имат някакви хранителни алергии. Не случайно ви питам, защото за тях поставянето на противогрипна ваксина, например, може да крие риск заради непоносимостта им към яйца и желатин, да кажем. Технологията на производството на различните ваксини е различна. Тези така наречени информационна РНК, две ваксини на BioNTech, Pfizer и на Moderna, се отличават от останалите ваксини. Не, че са нови като принцип, но за първи път се прилагат като ваксини за масова профилактика на инфекциозно заболяване. Така че трудно може да каже човек, че те трябва да бъдат по някакъв различен начин третирани. Би трябвало при тях да има по-малко странични ефекти. Всъщност там носителя на тези ваксини, трябва да имат някакъв вид преносител, който да ги вкара в клетките и където да се изработи съответно белтък, който да бъде прицел на антителата на човек. Този носител се нарича липозома. Това са изкуствени мехурчета, покрити с вещества, които наричаме фосфолипиди,
една обвивка и вътре е тази много крехка поредица от нуклеотиди, която се нарича информационна РНК. Добре, как да различим една алергична реакция от страничен ефект? Ами, това може трудно да стане от този, който бъде вакциниран. Той трябва да се оплаче на някой. Този някой трябва да е достатъчно компетентен, да може да ги разграничи двете неща. Всъщност, най-честите странични ефекти поначало са реакции на мястото на поставянето на ваксината. Това важи и за... Говорите за обрив, например. То не е точно обрив. Говоря за подуване и зачервяване на мястото, където е поставена ваксината. Трябва ли да потърсим личния лекар в такъв момент? За това нещо не, защото 80% някъде са хората, които реагират по този начин. Друг е въпросът, че има други странични ефекти, като главоболие, като повишаване на температурата и разтрисане. Това вече са странични ефекти. Те трудно можем да кажем, че това е непременно алергична реакция. За тях трябва ли да потърсим личен лекар? Ами, така или иначе, като човек се оплаши и иска нещо да е сигурен дали не се случва лошо, той се обажда на някой, който да го посъветва. Тук идва следващия важен въпрос. Може ли да се окаже, че голяма група от нашето общество не може да се вакцинира? Не случайно ви питам, защото още през пролета бяхте казал, че всеки четвърти възрастен и всяко трето дете у нас има признаци на алергия. При това положение какво правим? Далеч съм от мисълта да поставям хора извън възможността да могат да се предпазят от нещо, което може да бъде много по-сериозно за тях като риск и проблем. Със сигурност огромната част от хората, които доброволно решат да се вакцинират, биха могли да бъдат подготвени за това да приемат, да поемат една вакцинация по един безконфликтен начин. Пак казвам, тези, които са имали и са се парили в миналото, те би трябвало да си знаят тая своя особеност и самите да си потърсят там компетентен съвет. А на финала коронавирусът вдига ли риска от алергии? Коронавирусът със сигурност по някакъв начин разбърква отношенията между отделните компоненти на организма, които реагират на околната среда. Това е имунната система, това е нервната система, това е ендокринната система. С една дума се разбърква сместа и винаги може да се появи нещо ново. Но пак казвам, ние сме в началото на пътя. Ние трябва да можем да... Да Тоест има много да още неизвестни. Не е толкова просто да кажа сега не, всичко спокойно, отивайте, вакцинирайте се. Ние сме по някакъв начин винаги притиснати от противоположни някакви страхове и ползи, които бихме имали. Вие ще се вакцинирате ли? Ами, предполагам, че ще съм принуден да се вакцинирам и то това е вече различните фактори, които ни карат да взимаме решение. Принуден означава ли, че по-скоро сте скептик и не бихте го направил? Не, бих казал такова нещо, но всеки си казва, нека аз да не бъда първия, нека някой да има преди мен. Добре, много ви благодаря за този разговор. Надявам се, че сме били полезни. Професор доктор Тодор Попов от Свети Иван Рилски. Събуди се продължава с още теми и гости. Ето какво предстои.